Здравейте! Както виждате, съм сам, защото музикантите, с които планирах да направя днешната презентация, още спят. Шегувам се, те са професионални музиканти и всичките оговорки, които си ги правим, обикновено се спазват. Професионални музиканти. Какво означава това професионален музикант? Един човек го попитали: господине, каква е вашата професия? Той казал: музикант съм. Не, аз ви питам, какво работите? Има безброй така вицове за музиканти. Това ми беше един от любимите. Втория ми любим виц е, че двама души се срещнали. Единият бил музикант, другия и той нямал пари. В действителност обаче има такава професия музикант и аз искам да ви разкажа съвсем накратко как се случиха нещата при мен. Съвсем накратко. Започнах да свиря нудени инструменти в тогавашната Западна Германия. Тогава живеехме там няколко години, благодарение на моите родители. И там се излъчваха много музикални предавания, много от тях интересни. Аз бях дете още и си мислех, че щом като всички музиканти стоят прави, единствено барабанистът е седнал, значи явно той е шефа на бандата, нали разбирате? Освен това инструмента му е така най-големия от всички. Започнах да свиря по кухненското оборудване, после ми купиха барабани, тормозех съседите доста, идваха да ни се карат и така. Започнах да ходя на уроци, имах много добри учители. Върнахме се тук в България, продължих да работя усърдно върху това. Ходех на уроци солфеж, ксилофон, вибрафон, барабани и така нататък. В казармата се случи така, че имах много свободно време. В някои периоди съм свирил по 8, по 10 часа на ден. И като се уволних от казармата, кандидатствах в академията, приехаме с отличен успех. Като бях студент, започнах да работя. Аз реших, че вече знам и мога достатъчно. И би било много добра идея да почна да изкарвам пари от това. Изучих там всичките стилове в модерната музика, или поне основните от тях. Как се свири рок, как се свири поп музика, как се свири джаз. Слушайки много музика и учайки се от големите майстори в това. И започнах да свиря доста активно. Почти всеки ден някъде с различна група, различен тип музика, различни проекти. На клубни сцени, на големи сцени, на малки сцени, всякакъв вид музика, рок, поп и така нататък. Обаче нещата изглеждаха добре, смисъл такъв, аз работех, плащаше ми се, свирих на инструмента, който много обичам. И все пак нещо ми липсваше. Какво е това, което ми липсва, докато свиря? Мисля, технически всичко беше окей. Групите, с които свирях, звучаха добре. Инструментът ми звучеше добре. Всички бяха доволни. Хората бяха доволни. Обаче това, което ми липсваше, е, че аз участвах в нещата повече така технически, отколкото емоционално. Затова започнах си задавам въпроса, аз защо станах музикант всъщност? Не за да бъда звезда, не за да бъда пред хора, не за да ми се възхищават, не за да ме харесват, просто защото аз обичах да слушам музика, обичах да свира музика. Какво се получаваше в така професионалния ми живот? Сега ще ви илюстрирам как минава една обикновена вечер. Виждаме се с колегите, здравейте, как сте, какво ще свирим, това са парчетата. Окей, почваме. Така. Първо парче, кое е? Ага, ясно. 1, 2, 3, 4. Така.
Второ парче. Ясно, знам го. Раз, два, три, четири. И така. След това, втора серия по същия начин, трета серия по същия начин. Викам, как може, защо? Защо не ми харесва това, което правя, което толкова много обичам? Оказа се, че всъщност аз не участвам истински в това, което правя. Аз мисля за някакви други неща. Разсейвам се. Като един портативен така, радар, който трябва да следи всичко. А всъщност цялата магия е да бъдеш в момента. В момента на това, което правиш и да се наслаждаваш от това, което правиш. Нека да ви покажа какво имам предвид.
Докато свирих това нещо, аз нямах абсолютно никаква мисъл в главата си. Абсолютно. Просто се наслаждавах на това, което правех, изживявах това, което правех. Старах се да изживявам всеки тон, всяка нотичка, която изсвирвах. Защото всяка нотичка, която един музикант изсвирва, е избор. Избор на израз, който той изразява и праща към публиката. И общо взето това е... И в джаза има едно много разпространено клише. Мисли това, което свириш и свири това, което мислиш. Аз го тълкувам така. Свири със сърцето си. Обичай това, което правиш и прави това, което обичаш. Нали? И свири със сърцето си. Взимай решението със сърцето си, защото така се оказа, че е и в много други области в живота. Въобще. Сърцето има начини да ни подсказва кое е добро за нас и кое не. По същия начин не е и в музиката. И това го открих сравнително късно. И бях в лек шок, когато го разбрах. И се върнах всъщност към причината, поради която аз станах музикант. Благодаря ви. Това беше от мен. Приятен ден.